Здравейте, казвам се Жасмина Велчева и съм нутриционист. Създавам разнообразни хранителни режими за моите клиенти. Самата аз преди години имах нужда от подкрепа за моето тяло и тогава по препоръка включих в менюто си афа-водораслите на Aquasource. Тогава осъзнах, че всъщност аз имам повече концентрация, повече енергия през деня, повече фокус, сънят ми е по-спокоен. Така и започнах да ги препоръчвам на хората, с които всъщност работя. Аз като нутриционист съм наясно, че дори качественото хранене само не е достатъчно, за да покрие дневните ви нужди. Винаги обръщайте внимание на начина, по който се храните, изберете винаги естествена храна, но изключително важно и това каква суплементация ще изберете за вашето ежедневие. И точно тук афа-водораслите се явяват една абсолютно натурална, естествена храна, която може да приемате ежедневно.